И какво става, хора? Добре дошли в днескашното видео. Както сте разбрали от thumbnail е заглавието, днес ще отваряме целия Brawl Pass. Ето тук съм го заредил. Да, отдавна е няма клипчета, знам, извинявам се за това, просто не знаех какво да пускам и... Да, хора, ако искате още такива видеа на Brawl Stars, не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. Нека направо започнем с видеото. Да, така, много странно. Brawl Stars ще играем, играта, която никой не играеше и сега в момента Brawl Stars направиха много добър Brawl Talk и всички почнаха да играят. Ето, буквално тук има много хора, които играят. Който иска да джойне в клана, ето го, това е клана, 52 талибанина. Който иска да джойне в клана, да джойне, трябва 30 000 купим и пробваме да го пушкаме топ 100 в България. В момента кой е? Я, да видим в момента кой е. Топ 397. Да, пробваме се да го дигнем поне топ 200. Да, хора, не знам, има много награди да отварям. Тук имам някакъв Legendary Star Drop. Тук имам Max над Brawl Pass. Новия герой, ако сте гледали Brawl Talk. В момента имам много различни работи, много добре стана играта. Според мен ще се завърне, както в момента става. Сириус е, това е новия герой, трябва да го тестваме. Нека да го тестваме. Имам също така нов телефон. И да, хора, за много години забравих да кажа. Отдавна не много година, ама за много години. Да видим. Пускат 3 двойника и много ще щупя този герой. Няма да има каунтър според мен. Толкова може да има каунтър, не знам. Да, нека направо започнем с анбоксинга. Тук имаме първоначалните работи, не съм ги взимал аз, просто и те ми се взеха. Така, отваряме, тук нека включваме. Unlock Rewards in the Vault. Тук какво да взема? Тук парички или блингове да взема. Имам 50 000 блинга. Ще взема блингове. То най-много се заслужава блингове. Нищо имам много. Бъфики. Бъфки, тук може да взема някакво бъфи, но това е по-късно. 100 коина, 100 джема, добре. 100 коина, 1000 коина. 100 джема. 500 PowerPoint. Скинки. Тук може да се харесаме някой скин. Чат, пишете долу в коментарите кой скин да се взема. От и тия скинове, кой най-много за кефи. Аз не знам. Блингове, пак още един ключ. Пак ще вземем 5к блинга. Аз просто съм пълен с блингове. Кредитите няма да ги взема, защото пазим за новия герой. Сириус. Така, отваряме Charles Drop. Да видим Superior, Epic. Те в принцип са много добре. 10 има. Да, ако искате още такива клипчета, както казах в началото на видеото, абонирайте се за канала и лайкнете видеото. И да, ако искате някоя друга игра, пишете в коментарите. Така, Stardrop. Още Stardrop койнове, които са доста полезни. Аре малко по-живо и Сперсил. Ще е така и eSports. Митик. Да. Пин. Много ми трябваше наистина Сперсил този пин. Рейър. Койнове. Спрей. Charles Drop. Superior. 2 Superior. 2 Superior. Нищо. Epic. Отново нищо. Rare. Pin. Charles Drop. Epic. Mythic. Legendary. Ultra Legendary. Ultra Legendary, 1000 кредита. Ако беше пускат новия герой, той доста ще ме полезно, ама сега какво да правите 1000 кредита.
Да. Извинявам се. Риер. Парички, пинове. Още един дроп, плиз. Да, спериера. Почвам да кихам. Спериер чат. Какъв чат бе? Хора. Чат, аз не знам какво говоря. Ариер, ако искате също някакви предизвикателства на Brawl Stars, пишете. Пишете в коментарите какви да са, примерно. Не знам. Предложете някакви, нямам никакви идеи. На мен принцип ми се снимал, макар нямам никакви идеи. И да. Спериер спокойна. Ариер. Gold, PowerPoint. Legendary Star Drop, да видим. Скин на Мистер Пи. Dragon Fruit. Кариер. Парички имаме почти 70 хиляди блинга. Пишете кой скин да се взема също. Броуърки. То няма супер Ариер броуъри, бе. Какво ще го правя толки? Така мегабокс, ама чай ще го запазим. Някакви работи, скинки. Отново вече имаме два скинки, тъй че пишете в коментарите кой скин да се взема. Чао, дроп. Епик и 150 кредита. Така отварям мегабокса. Трябва да е над 5 май. 10! Star Power на мина. И скин на Dynamite за 3 джема. Добре, става. Сушуро. Имам 660 джема също. Също нищо не се правят също. Демон става друг. Нищо няма да е. Спрей. Чао старата пиес. Спрей. Да взема ли мегабокс? Ще взема мегабокс. 3 джема. 10 отново. Star Power на Ханк. Тук трябва да е скин. Да, скин на Шил за 3 джема. Какви работи. Поне си избих 30 джема. То PowerPoint-а Суширо. Гаджет на Жанет. Пак 100 PowerPoint-а и 3 скрейта. Ще ги запазя тия 3 скрейта. Да. Нека направо да пуснем нещо, когато да пуснем Brawl Ball, да играем. Ще играем Brawl Ball, да дигаме такива престижи. Да ви покажа хем новата анимация. Да пуснем една игра с опремомилостта. Да видим. И вече на победа дава по 10 копия. И на загуба минус 4, ако си 900 копия. Което е доста добре. Та манджи. Та манджи си играе направо. Морца. Обид. Тата манджи наистина много ме дразни. Ма добре, защо някой не взе топката и не подаде напред, бе? Тия нашите какво правят? Извинявам се, ако се чува силна игра, ама не би трябвало. Уит Мортиса. Оп, не можем да има такова. Бам, гол. Добре. Да, също така дигнах 80 000 купи. Трябва да отворя Legendary Star Drop, забравя го. Тук не вкараха. Матия.
Аре бе, Емс. Добре, колко е уби? Темс. Убита поне мандито. Аре бе, наш трикшот. Мале, какъв беше трикшот е? То нашия по-направя. Пишете дали искате да са дълги или кратки клипчета. Да. Арвем се. На едно е. На 8 кръв я остави, бе. Сега на овъртайм може би ще ни спукат. По принцип. Не, Мелоди трябва да се трябва. Мелоди трябва да вкара. Да. Изтрол ли Мелоди? То как ма доджа. Убит. Наш. Подай. Браво, наш. Добре, и сега ще видите чат. Какъв чат за хора ще видите сега новата анимация? Направо още плюс 10 купи. Ето. 9 купи. Престиж. Печеля и титла. Ето, Лучадор. И тук се върти. Престиж едно е прямо. И вече имам 46 престижа. Chaotic Drop, Superior. Дайте отворим Legendary Stargroup. New World. Отваряме 1000 крита. Оф. Ако знаеш, че ще ми се падне, аз ще го отворя като цяло, ама. Така. И да поиграем малко Dynamite. Ай, може би ще играем последна игра. Dynamite. Тя... Ботове, да. Ботове ни се паднаха на 9 синкоте, по принцип. И да, много лесно. Беда. Лесно се към... Още една игра ще сега много бързо. 2 игри да го направя престиж. Да, на майка. Един от любимите ми герои. Биби, Джаки и Фанк. Аре бе, Фанк. Добре. Гол. Пайпер. Уф. То нашия. Добре, убиха ги нашите. То освен какво време не знам. И гол. Играем последна игра, хем да дигнем Dynamite. Тия не изглеждат много добре. Добре. Бам гол.
Надявам се да не се чува силно Brawl Stars. Аз сигурно ще сложа някаква песен в бакграунда, да има. Да. И това нашия какво направи блъсна със стената. Малко впечатление, няма нищо. Торико. Мале Торико, какъв слабак. Чупим стени. И да, бит. Дигнахме още един на престиж. Бърди, аз имам титлата. Вече. Да. И да, хора, който иска да влезе в клана, пак отново казвам, трябва да е минимум 30к. И да, хора, надявам се ви... Опа, не, чакай, аз за малко ще да забравя тия бокса. Тия бокса в шопа. Добре, дай, кой първо да отворим ето лоубокс. 5 гаджет на Зиги. За малко ще да свършим без да отворим тия бокса. Отворим мека бокс. 9 неща. Нищо. Pumpkin Box. 9 гаджет на Джайонг. Не знам как ще кажа. Мегабокс имаме 9 гаджет на Трънк. И последния Season Trophy Box, Mega Trophy Box. Тук си пада скин, 14 неща. Скин на Макс Пантерата. И да. Това е като цяло, няма още май какво да отварям. И да, хора, надявам се ви харесва клипчето, ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкате видеото. До скоро!